Здравейте, мили приятели! Аз съм Декта и продължавам с цивилизация 6. Цивилизация 6. Имам тук няколко свободни часа, които ще ги прекарам. Вихиена женска вечер и аз мога да поиграя. Така. Не знам, Влади, какво не ти харесва на играта. Тя е толкова подробно всичко. Може да го направиш явно доста по-бавно, на епик скорост. Направо ще е брутално, нямам търпение да почне нова игра. Но искам да свърша тази, за да видя как стават нещата. Със сигурност сме още доста рано, 88-ми ход. Имаме стрелци, които скоро ще станат и кросбоумани най-вероятно. Така, нека да видим кой има нужда от помощ. Ти, приятелю, ела насам. Искаме да сме сигурни, че тук няма нищо и най-вероятно ще слезем надолу да проверим какво става. Най-вероятно има лед. Сигурно ме съмнява да е нещо друго. Ти вече си мръднал. Иска ми се ти да влезеш в какъв ти е квеста? Military Engineering. Къде е това? Това обаче не е тук. Това е тук. Military Engineering. Мисля, че беше политика. Или греша. Греша най-вероятно. Engineering. Machinery. Military Engineering. Да построим акведукт. Строя ли някакви акведукт? Сигурно ме съмнява. Сигурно ме съмнява да строя някъде акведукт. Тук строя стени след един ход, добре. Тук строим пристанище, тук работник. Добре, я да видим само каква ни е политиката. Извинявайте, че така. Сега как се ходиш там? А, да, от тук. Така. Плюс 2 злато от търговските пътища и билдерите ми имат 2 допълнителни действия. Супер, супер. Всеки първи енвой се брои за 2. Супер. И за велик учен плюс 2 точки. Я да видим тук как сме. Велик учен. Накосан сме. И търговец ще вземем скоро. А не, това е профит. Добре. Англия ме преследва. Доста сериозно. Търговец, никакъв шанс. Никакъв шанс. Добре. Така. Следващ ход. Мислил съм за град тук явно. Изпращайки този сетвор. Скоро последните няколко дена не можах да играя. А много ми се играеше. Добре, парите са готови. Къде? Тук нямаме къщи. Трябва да направим нещо за къщите. 9 от 10. Може ли да си поръчаме нещо с вяра? Не. Добре, нещо за къщите, ама след това, след пристанището, то е по-важно. Какво може да направим? Вятърна мелница? Не, тя няма да ни помогне. Стените също няма да ни помогнат. Храм? Хубаво е да направим храм в Холисайта. Къде не е Холисайта? Някъде тук беше, ето го Холисайта. Обаче нямаме нищо за къщи. Ей, великата библиотека може да направя. Супер, звучи много добре. Много добре. Но трябва да къщи. Добре. Следващи. Кой? Ти? А ти можеш да бъдеш апгрейднат и да се излекуваш. Добре. Нека да видим на къде можеш да отидеш. На никъде. Ти си изкара хода. Ти ме вълнуваш най-вече. Ела тука. И си загуби хода, нали? Ей, лошо. Ти тука... Какво си направил, искам да разбера. Имаме плантация.
за подправките. Добре. Я да те видим тебе как си. 6 човека, добре разпределени. Може да се върнем за кравите. Плюс 17 храна. Много е слаба продукцията тук. Продукцията е 3,1, което е... Не съм много сигурен този град с какво ще се изхранва. Стига де. Докато свикна с този escape. Значи, ти идваш тук. И ще хванем кравите следващия ход. Елате тук за всеки случай. В случай, че някой изкочи, ние сме готови да реагираме. Така, ти ще застанеш тук, не тук искам, тук, за да можеш да хванеш тази продукция плюс 3 чукчета направо. Тук си построил. Какво завърши? Гранари, добре. Явно и тук трябва да направим нещо за къщите. Може да построим сетлър. И къде ще го пратим? Тук е добре в гората. Имаме камъни. Имаме мрамор. Имаме мляко. Има доста храна. Да, един сетлър добре ще ни се отрази. И след това може би е хубаво да помислим за войска малко. 29 хода е много. Много. Ако хванеш това, ние може ли да го купим и билдера да го изреже? Той колко има? 2 хода. Добре. Като видим следващия ход как ще се отразят нещата. Те няма да им хареса да се заселя близо от тях и най-вероятно ще трябва да воювам с тях. Коя ера сме? Медиевал. Ще има наказание. Ще има наказание за това, че съм... как се нарича? На български. Ти да се разхождаш и да изследваш. Хайде, имаме толкова много работа за вършене. Имаше тук някъде гудихът, си спомням. Няма го вече. Жалко. Така. Точно ти. Дошъл си, аз съм те бил пратил. Имаме апгрейд за тебе. Ето така. Добре. По-бързо движение. По-бързо движение, това не е лошо. Нямах ли ход? Не, те просто сега са пристигнали. Тръгвай да изследваш. И не се помотвай. Ти направи пастирище, ще имаме допълнителна продукция. По-бързичко ще ни стане сетлъра. Влез вътре. Парички! Парички за батко! Ти тръгни насам. Той ще тръгне насам. Добре, нищо няма тук. Някакъв много беден район съм попаднал. Тук въобще не е изследвано. Я трябва да ти прекъсна каквото и да е действие. И аз сам да дойда да изследвам района. Нали така? Добре. Правим град тук. Я видим къде ти е първият човек. Точно там искам да е. Точно там искам да е. Да видим какво ще направим тук. Оракул. Веднага да направим оракул. Те са обикновените сгради. Защо нямам обикновени сгради? Само това ли мога да направя? Храната ще е леко слаба в началото. 10 хода докато се разрасне. Нека по-добре монумент да направим през това време. Или стени. Монумент. Имаме нужда от тази култура. По-бързо да върви тук тази линийка. 4 търговски пътища няма да достигнем скоро. Така че... Кой си ти? Ти стреляй. С кое беше? Сега работи. Преди нещо не работише. Тук е хубаво да направя нещо. Може би
трябва да сложа град. Тъй като непрекъснато ще се спомнят те олигофрени. И явно не е близко, не е нужно да съм на брега. Мога и на едно квадратче от брега, на едно шестоъгълниче от брега и да си построя пристанище, а тези как ще ги хвана като... Тук ще имаме тази храна, ще имаме пари. Нямаме производство тук, като мен това ме притеснява и ще ни трябва търговски пътища, които да захранват този град с производство. А, тук ще стане работник, супер. Той ще хвани рибите. Или те са хванати, те са хванати. Ще направим мина тук. Кво е това оказар? Ела насам. Нищо няма. Аз на острови ли играя? Май на острови играя. Така. Пристанище. Имаме нужда от това пристанище, нали? Няма си на идея къде съм го сложил. 13 хода. Така, още скали. Добре, не ми харесва това. Ама никак не ми харесва. Няма нищо, бе. Нищо няма на този континент. Ти къде искам да отидеш? Ти искам малко напред да отидеш. Искам... Къде? Ето тук ела. Ела тук да пазиш, тъй като тези ме притесняват малко. Добре е да направим стени. Ако не направим стени, ще стане лошо. Така, ти вече имаш някаква производителност. Намалихме те. Добре. Я да видим. Ти трябва да се погрижим и за... за къщичките. Така че ти, приятелю, може да дойдеш да почистиш това. Ова тук. Така искам да видиш. Ще дойдеш и ще почистиш това. Имаш един удар още, нали? Е, лошо. Така. Следващия. Ти. Ела насам. Бавно. Бавно да не се измориш. Следващ ход. 91-и ход. Аз и малка карта пуснах. Искаше ми се да има повече ресурси. Добре. Катапултите. Аквадукт. Сега може да не строим и до сладка вода. Може само до планина да е. Като е тука. И да построим аквадукт. Не знам, и тука ме изкушава да има град. Който да има пристанище. Ето тука. За да хванем всичко това. Явно е посно тук. Посно е. Кой си ти? Така, ти... Ела тук на това, на... Еде? Айде сега кажи ми, може ли толкова проста работа? Забравих как се наричаше това поленце. Какво е това? Плюс 2 култура и 4 дефенс. Това е много готина сградичка, но не мисля, че имаме нужда от нея тук. Не мисля, че имаме нужда от нея тук. Я да видим ти какво си хванал. Ти си хванал всичко, което можеш да хванеш. Без това. Добре. Се разраснеш насам, за да хванеш тези риби, най-вероятно. Така. Майсторе. Мисля една мина да направиш тук, за да може нещата да станат малко по-производителни. Ти, ай кривни нагоре да видим какво има там. Нагоре, на север, принципно. Моята глава. На къде сме тръгнали? Аз въобще забравих на къде сме тръгнали. Математиката. Може да построим Петра за плюс 2 храна, плюс 2 злато и плюс 1 производителност. Супер. Ооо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 ро
шета. Кажи ми, че това може да се случи тук. Това пустиня ли? Това всичкото е пустиня, нали? Да. Пловдив е заобиколен от пустиня. Плюс две храна, плюс две злато и плюс една производителност от всички пустинни полета на този град. Holy fucking shit! Това е яко. Това е яко. Това е яко. Искам го. О! Добре. Велик учен. Нека да го наемем. Нямам си на идея. Май пробвахме веднъж. Къде си? В Стара Загора. Имаме ли кемпус тука някъде? Ето го. Добре. Ти, приятелю. Ела тука. И следващия си ход ще... А, още този ход. Я да видим за какво ще получим еврика. Меркантилизъм. Добре. Принцип. Супер. Gunpowder. Добре, добре, добре. Искаше ми се за това да получа. За военното инженерство. Тук никакъв шанс няма. Не, аз съм го получил това вече. Аха, вече съм го получил. Добре. Имам от всичките различни. Тук, тук и тук. Три различни. Те не са всичките. Просто имам три различни. Може този забавление да го направя там. Какво стана? Някой ме напада. И мисля, че ще страда за това. Нека... Тук как сте с къщите? Много назор е работата. Много назор е работата. Ама трябва да се продължава. Мога ли това поленце... Това поленце да го купя. И да направим тук плантация. Мога, разбира се. Къде ми е бил дърчето, че не го виждам? Ето го. Ела тук, приятелю. Можеш ли да почистим гората всъщност? Да, това ще направим с тебе. Ти трябва да имаш 4 хода. Добре. Прекъсни всякакви действия. И следващия път ще почистим гората. Премахни... Ей, пак тая дума. Как се казваше? И 178 хода. Хората много са недоволни. 8 на 8. Те са гъз до гъз нагъчкани. Гъз до гъз. Добре. Ти мисля, че е по-добре да изчезнеш от тук. Не знам откъде обаче. Елана са. Тапанари. Варвари. Добре. Вие... Влезте в тази гора да видим сам какво, но нищо няма, нали? Ти, приятелю, ти... Мало да има някой готин остров тук с чудеса. Няма. Няма такива бонуси за мен. Добре, вие кои сте? Русия. Добре, ето ги е Русия. Малка карта. Може би е добре да създам войска и да атакувам. Има хора, които не ме харесват и двама, които ме харесват. Двама на двама. Какво стана? Втори търговски път. Добре. Искам да изчистиш тази гора. Какво стана там? Не разбрах какво стана там, защо така примести? Не. Добре, 4 хода остават. Това вече е друго. Това вече е друго. Ти, приятелю, къде си? Ими, не може да стъпиш тук. Я да видим какво има долу. Нищо. Края на света. Нека видим какво става и насам.
Така. Няма, бе! Каква е тази карта така? Супер много океани. Стара Загора. Построихме пристанище. Мисля, че е време да построим... плюс едно къщички. Добре. Може да построим фар. Акведукт. Оу, колко много къщи ни дава акведукта. Но няма на какво да го построим. Акведукт. Единственото поле е това. Аз не искам да си унищожа кариерата. Иначе е добре акведукт. Много е добре. Великата библиотека ме блазна. Ето тука. Давай, бе. Давай, велика библиотека ще строим. Какво се легавим, че хората ще ли да живеят наблъскано? Нали са културни? Нали са културни? Което е най-важното. Да, ще заобиколим тук отдалече. Интересен град може да стане тук. Но трябва да се развие. Тук има някой. То континент даже не съм му обърнал внимание ли? Виж колко е голям тук. Ние живеем на един континент всичките май. И аз от тази страна, ако се опитам да го заградя, ще е много добре. Добре, ти. Не знам. Ела тук. Има доста варвари. Който и да открием тук, ще има нужда от нашата помощ. Оп. Математиките. Сигурно е време за Петра. Я да видим колко време ще ни отнеме Петра. Петра, 30 хода. Искам го това. Насякъде сме на максимум на местата за живеене. Тук просто няма какво друго да направим. Това пристанище даваше ли ни къщи, не си спомня. Мисля, че ни даваше. Може би ферма е добре да направим с тебе, а? Една фермичка тук. Така ще ми даде половин къщичка. Няма маса да видим какво е тук. Нищо. Добре. Еми, изчакай тоя ход. Така, ти, приятелю, ела насам. Айде бе, поне някой готин остров, виж тук има бариерен рифт. Като се заселиш, въпреки че тук е доста яко, само храна, никаква производителност, разбира се. Тук не е чак толкова зле. Има храна, има раци, малко по-нататък има още храна. Хубаво е тук да го изследвам. Оу, какво е това? Захар. Това е добре да се изследва, тази част на континента. И бързичко да се засели. На къде отиваме? Посадни машини. Нека да отидем към машинари. Искам кросбоуман. 4 хода. Хубаво е да спестим някой лев и да си апгрейднем стрелците. Тук няма нищо. Ще го върна до вкъщи, за да мога да го излекувам. Ела тук. А, не. Не там. Къде те пратих и аз? Прекъсни действия. След малко пак ме пити. Чакай, че се загубих. Къде съм? Ето ме мене.
Добре. Ти. Стой за сега тук. Внимание. Трябва ни работник тук спешно, за да облагороди малко земята. И тук ни трябва работник. Добре. Разбрах за какво е. Харесвам. Хареса ми идеята. Много ми хареса идеята. Така. Я да видим тук увеличили се. Не. Не. И всеки момент града ще порасне още малко. И ще стане лош. Два хода. Мога да махна. Нека да дойдат първо тука. Секундичка да видим. Този град притежава ли го това поле? Да. Ето мога. Вече го притежава. Работника ме вълнува колко ще му отнеме. Един ход, добре. Следващия ход ще го направи. И ще може да направим и плантацията, което по-ме вълнуваше. Така, ние с тебе няма какво да правим тук. Петра ще е идеална тук. Тук Петра направо ще си убие, но сигурно е 100 хода. 67. Може да го пуснем бавно да се строи. Ако се построи, той по-бързо ще стане от 67. Разбира се. Може да направим нещо за... Не. Нищо не може да направим. И фермите... Ще може да построим някоя друга ферма. Билдър нямаме. Колко пари ще ни струва билдъра? 205 злато. Повече от 10 хода. Да, ау, това е сериозен проблем. Сериозен проблем. Хубаво, че се сблъсках с него. Така.